Здравейте! Днес ще я представя нещо изключително вкусно, разбира се, по рецепта на мама. А именно... зелник! Той е заместител на традиционния зелник, но е в полезен вариант. Тъй като аз не използвам копешки кори, защото имат вредни хидрогенирани мазнини, се ги точа сама. Освен това, когато зърното е прясно смляно, полезните вещества в него още не са се окислили. А и използвам пълнозърнесто брашно, което е в пъти по-полезно от белите брашна. Абе, какво да ви обяснявам повече? Нека видим как става. За корите смиваме половин кило лимец. Към брашното добавяме сода и лимон и вода и разбъркваме. Разделяме го на две приблизително равни топки. За плънката ни е необходима една голяма чаша кафяв басмати ориз, един цял парас, две големи чаши на коцано безсолно кисело зеле, кимион, лют червен пипер, сминдух без добавена сол, чубрица, една нарязана червена люта каенска чушка и вода. Сварява се и се изсипва върху първата кора. След това разточваме и слагаме отгоре втората кора. И го взимаме и потегляме да го печем на едно магично място. Такъв дъждовен и ветровит ден, смятам, че най-подходящо нещо е да си запалиш печката и да си опечеш един зелник. Много вкусно. Божествено е. Нали? Много. Много ли бе? Много. А поне ядахме зелник.